Здравейте, аз съм Стиви и ще ви покажа как да си направите автоматична маса. Ето, автоматична маса, ядете си и си я сваляте за по-удобно. Сега ще ви покажа как се прави. Значи взимате едно бутало, обикновено. Ето, какво ви трябва: обикновено бутало и ръчка. И сега вижте как се прави. Правите две дупки, слагате буталото, така че да е нагоре, и вземате ръчката и така. И ето, имате си автоматична масичка. Какво да ви покажа? Как да си направите нощна лампа? Тя не се прави доста лесно за това. Не. Ще ви покажа как да си направите кола. Ето такъв модел. Сега да видим. Сега ще ви покажа. Значи ви трябва това. Гланцов блок и кварцов и така да ръбъра. Вие си знаете. Правите така. И вижте как се прави. Така. И така. Да видим. Какво правиш? Снимаш? Да, клип. Къде ще го пращаш? Във Фейсбук. И сега да погледнем как съм го направил. Така. И правите така. Тук ще ви и правите, слагате някото тук. Трябват ви тези, за да ги сложите отпред. И правите така. Извинете, ще премахна тази кола. И правите така. Махате излишни. Виждате как се правят. Ето, чакайте да махне нещата. Оп. И така, сега трябват ви и въглен куп. Слагате тук, тук, тук и тук. Момент, че трябва да погледна. И слагате така, за да можете да сложите. Ще ви покажа. Извинете, че пак го правя, но се налага. Така.
И слагате така. Извинете, но съм малко объркан. Така. Така. И така е. Добре. Трябват ви и една колечка и обикновени релси. Слагате две и две колечки. И ще ви трябва един черен музикална плоча и рамка. Извинете, но чуем някакъв странен звук и ще ви трябват каменни бутони, на които да стъпвате. Знаете ги. Трябва ви една ръчка, също и каменно копче, където го натискате. Вие си го знаете. Само да слагате ръчката тук и за антенка. Ще ви трябва пак рамка. Извинете, че я бях малко, но се налага. Защото тя ви трябва е така. Първо слагате копчета и после я слагате. И се прави така. Имате си кола за двама човека. Може да си сложите фарба и номер, ако желаете. Няма да го правя. Но тук е и автоматичната ми клечалка. И това беше за днес. Някой друг път ще се видим. И да, някой друг път ще ви науча как да си направите нощна лампа. Това беше всичко от мен, Стивън Димитров Славчев, и край, до скоро.